Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да си направите кърпа за плаж за вашата кукла. Необходимите материали са един чорап и ножичка. А после може да направим и украшения. Така, първа стъпка. Вземете чорапът. Първо попитайте родителите си за ваше удобство. Вземете чорапа и го срежете по картинката. Ако е едноцветен, просто си направете докъде и как ще бъде кърпата. Сега ще ви покажа как ще се. Така. Ето какво се получи. И ако вашият чорап е като моя, не знам дали ще се види, ето тук малко е като пъпчив, може тези кончета пъпчивите да ги срежете. Сега ще видим какво